minuta! I vidi rasturi kuća! Dobra. O, što fakam da te... Fuck. Španci u panika, ne znaš šta da pravят. Ja ne mogu imitiraju Ferdi. Отиш по мастики и пак по мастики. Ти отиде по мастики. Ама да мастики във вабифе, добре. Идемо. Далеко да впафима феста едно, че победи, че му... Ова ти се вика отбрана. Фак. Написа вода, няма да попадне. Чекай малко, Ян. Hvorfor ме я переш? Hvorfor ме переш, Ян, шофе, накапа? Що извадила? Немой! Леле, за малко би било би 4-0. Ян, а нека да одиме... А защо не ви вставиш на твоята YouTube страница? А не само на моята? Морам да я ставам. На твоята? Ако ви го дадеш паспортът. Не! Каква шанса, драги гледачи! Знаеш дека еднашка добив црвен картон на голманот? Защо? Епа! И во друг голман игра. Съм малко бил в 6. Закаляйся! Закаляйся, если хочешь быть здоров. Водой холодной обливайся. Ян, доктор будеш. Pedro! What the fuck, fan? Ding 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 ding. Драги гледачи, това е нищо. 3-1. Мене курац не ми боли в 3-1. Пак Борусия Дортмунд пак победова, блядь. Шут! Гол. А ви холодні гаряйфа. Що? Водой холодной закаляйся. А що я почнав пифнуване в баш? Ай, пусти малко ритъм да те питам. Ритъм да те питам. Иди, утре кефът флики. Ще правим музика и флики и утре кефът терапка и тяра не направим. Иде мала в кафана и нищо. Кафана е отворена. Ян, я памтиш ова песна? Кафана е моя Судьбина. Я не знаю такую песню, бля. Уф, я шутувам. Ама твой голман да живи фен е телефон звони, видите люди мало. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Пожури, тата, 40 минута, я не мога да чекам, защо ми врие ми кръвта, ако ти може да ти пустам една мала пръвта. Яо, яо, мала, купи ми мала фандала. Яо, мала, купи ми прекрасна фандала. Ама во ми не треба фандала, во ми не треба копачка.
Нефта. Някаква нефта. Дебелият човек и нефта. Абоино, трябваше да си върнем, бе. Попладне трябваше да се върне. А? Шо? Знам. Знам! Добре, бе. А? А от банка, кой кур не им си ял? Да, абе, шо чуете, бре? Ян, нищо како муđа да се. Буđа. Муда. От Лабуда. Или от... Или от Ямайка, от Кинфин Болт, от кай може да бидеш? Драги гледачи, за малко бе бил бе гол! Гол! Ой, фак. Нищо от голът. О, ще е било по време. Значи е 45 минуто, ще да радим като съм будала. Я видел. Неймар, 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 нема. Нема пива, нема мир. Нема гол, нема памет. Нема пиво, нема мир. Има мир в тебе. И два дена ке нема FIFA. Защото ми в мачи преко глава ми. Пусти се. Никак да ти ги губиш. Драги гледачи, Левандовски! 4-0! 4-1! Гледай во телевизора, што пишува? 4-1, да? Грешка. Ече, иди на места. Ян, ти си полагал... Ти шоф имал по математика да те пресва. Двојца. Ако ти треба. Когато ти знаеш само да рипкаш. Идемо на пети. Другари, приятели. You fucked the baby. Ян, кога ќе ми го направиш компјутера? А? За да снимам GTA 5. Левандовски! 5-1! Какав гол! Що значи слушай? Яо, ке се закопам вика. Шампион, бе! Ян, смири! На 6 бе гол! Идемо, братя Сърби! Ян, смири се! Полако! Опусти се, будало една! Идемо, драги гледачи, идемо! Люди! От sad nema da sнимам фола говедо jedno. Ян, хочу да ти викам твой души. Още малко се направи! Абе да го нофиме овој во Бардовци. Кој фака да го нофиме во Бардовци, нека пише на имейл. Кој фака да го нофиме во Бардовци, нека втај лайк. Или да го гледа ова видео, па малко ќе го гледате. Клафони лути! Нема голчик. Има корничик. Корничик? Я остави ми ура!